has gone, and the land it's dark, and the moon is the only light we'll see. If the sky that we look upon should crumble and fall, all the mountains should tumble to the sea. Ще ви помоля за помощ. Come on. Darling, darling, stand by me, stand by me. И сега. Darling, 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 why can't I hope you win my world. You think it's suicidal, suicidal, suicidal. You think it's suicidal, suicidal, suicidal. Аз най-общо мога да кажа, че това, което ми направи най-лошо впечатление, така ми е неприятно, че вие тримата пречите на Милен в пеенето. На Милен Димитров. Защото той иска... Какво? Дори ако съм точен, те Ивайло и аз съм пречат на двамата в средата. Защо не им дадохте възможност да се изявят? Ние не ги чухме. Бе, те дадаха хората. Милен посяга 5 пъти микрофона. Опитвахте се да спасите положението ли? Аз наистина смятам, че те не ги оставиха достатъчно да си изяват. Ивайло и Ясен да мохнат, да ударят. Те са направили един поздрав, който след това ще ви направят. Специален поздрав. Но искам първо да пуснем отново инструментала. Ти готов ли си да изпееш? Според ти справяш идеално. Да пуснем... Нешко и Милен, Ивайло и Ясен да си траят, нали? Да. Само двамата. Искам на 100 обаче, Милене. Да се раздадеш. Oh, darling, darling, stand by me, stand by me, darling, darling, stand by me, stand by me. Пей! Darling, oh darling. Айде, Нешко! Oh darling, stand by me. Oh, stand by me. Darling, oh darling, stand by me. Stand by me. Ти си голям веселяк. Но си заминаваш. До тук беше. Давай през вратата. Ясен Зердев. Продължаваш. Същото ще направи и Ивайло